Здравейте! Най-сетне държа в ръцете си Canon R, новата безогледалка на Canon с пълноразмерна матрица. Ето виждате, имаме коренно нов байонет, той няма нищо общо с M-байонета от досегашните безогледалки. Това е една нова концепция за камерата и този байонет първо ще се развива. В момента е закачен обектив 50 на 1.2, а пък Dual Focus системата, за която съм говорил неведнъж в ревюта на Фотокафе, показва изключително добри качества. Фокусът е много бърз, много пъргав. Очудващо за мен е този голям обектив фокусира страшно бързо, дори в тази не чак толкова добре осветена зала на момента. Окей, какви са интересните неща? Едно от интересните неща е напълно въртящият се дисплей във всички посоки. Изключително удобно е както за фотографии, така и за видеографии, защото преспокойно могат да позиционират, да снимат по този начин и да завъртат дисплея или по този начин, или може да си направите включително и селфи, разбира се, просто ще завъртите визиора към себе си и ще може да си направите снимка, да снимате самостоятелно видео, ако сте блогър и така нататък. Разбира се, дисплеят е с управление с докосване, а пък най-хубавото нещо е, че когато не снимате, може да го затворите и по този начин да предпазите дисплея. Другото ново интересно нещо в R-системата е ето този тъч панел, нека да го наречем. Както виждате, той има стрелкички в двата края, в дясно и в ляво, а и самия той може да се движи. Зависимо от това как го персонализирате, може да му придадете функция какво да прави с дясната ръка, с лявата стрелка или ако придвижвате с пръст, да се получат, да речеме, корекция на експозицията. Новост за R-системата са обективите към нея. В момента, както казах, 50 на 1.2. Има 28 на 50 на 2 диафрагма. Това е най-светосилният вари обектив, правен някога за пълноразмерна матрица, разбира се. Та всички обективи, освен стандартният си пръстен, било то за фокусиране или за зумиране, имат и допълнителен, ето тук, където е червената черта, пръстен, който може да се персонализира. Какво може да персонализирате с този пръстен? Да речеме, може да променяте диафрагма, може да променяте скорост, експозицията в плюс-минус, като има и една интересна опция. Интересната опция е, ако не искате неволно, докато снимате, да мръднете този пръстен, може да го заключите и последствие натискането на един допълнителен бутон, ето тук отзад, и тогава въртенето на пръстена ще отключат неговите функции и ще направят промените, които искате. Инфодисплей. Предишни ревюта говорих колко удобен е инфодисплея. За пореден път се убеждавам, че и тук имаме голямо удобство в създаването на информацията. Грипът. Камерата е достатъчно голяма. Окей. Концепцията на съвременните безогледални фотокамери е да не са толкова компактни. Тук не гоним компактност, тук гоним удобство. Виждате, аз имам доста голяма ръка. Ръката ми ляга цялата върху грип, което е адски удобно. Визиорът е изнесен назад по този начин, така че за хората с малко по-големи носове няма да има никакъв проблем, докато правят снимки. Още едно нещо, което искам да споделя. Тук имаме една напълно нова програма, която се казва FV. Това е променлива програма по подобие на програм или P, нека да го наречеме, но тук имаме още повече възможности за промяна и за настройки. С едно движение, буквално на малкия скролер отзад, ние може да прескачаме от напълно автоматичен режим към, примерно, приоритетна скорост, приоритетна диафрагма, промяна на експозиция или пък промяна на ISO-то, просто само с завъртане и минаваме в следващия режим, правиме си корекциите и така нататък. Страшно удобна за хората, които искат да снимат бързо, а не искат да ровят по различните програми. Батерията си е класическата, само да я погледна, това си е NL 6-цата. Не знам още колко кадъра издържа, но се надявам скоро да я имаме в фотокафе и да направим по-подробно ревю. Окей, още нещо да споделя. Имаме няколко вида преходници. Може би по-нататък ще мина
по щанда на Канон, да ги покаже има и другите преходници, но имаме, мисля, че в момента три преходника. Това е стандартния преход от R-система към EF-система. Тоест, вие ще можете да използвате всичките си EF-обективи на тази нова R-камера, като там ще има абсолютно пълна функционалност. Ако си вземете адаптора, който е с ето този допълнителен ринг, както го има на този R-обектив, то вие ще добиете същата функционалност на старите си EF-обективи с допълнителен е такъв пръстен, който може да се персонализира. И разбира се, третият адаптор, за който говорим, това е адаптор, в който могат да се поставят така наречените drop-in филтри, било то поляризатор или неутрален филтър, които просто да може да управлявате от камерата, т.е. не от камерата, ни отстрани на адаптера, и те са мънички. Т.е. не се налага да купувате огромни филтри, които да са със сръх специално покритие, предпазващи от слънчева светлина. Един слот за карта памет, SD, разбира се. Canon казват, че това не е върховната им професионална камера. Дори, както се казва, тук като видите, тя е само камера EOS R. Тук нямаме номер. Нека да кажем, че това е базата. А щом е базата, от тук насетне ще започне изграждането на наистина много високият и професионален клас система. Ако се върнем назад към времето, ще видим, че всеки първи проект, който е бил в някаква нова област, е започвал с един малко по-нисък клас камера на Canon. Добре, надявам се да се видим скоро, да имаме скоро камерата в фотокафе и да направим по-задълбочено ревю, където ще споделим и мнение. Аз съм Джъмбо, останете на линия за още интересни неща от фотокина.